Здрасте, хора! Ко става? Ко у нас и положението? Разказвам. Значи, на цяла България работим по упънати тавани, но за сега най-сни активни в Пловдив, София. Мисля, понеже имаме най-уникалните клиенти, най-уникалните работи правим тук и май знаете какво ме притеснява? Не ме притеснява, ама не знам как да го кажа. Май не мога да снимам. Да снимам обектите, да показвам извършени резултати. Хората май се срамуват, не знам защо така. По принцип аз казвам, че аз няма да показвам всичкото, кой си, откъде си, как. Общо, оп. Ми казвам, няма да провокирам хората нищо. Ако и така. Разбира се, клиента на първото е място. Но, за какво става въпроса? Аз мисля, че много скоро ще почна да правя обзори, разпаковки на всякакъв вид таван. Хората да имат изобщо да разбират за какво става въпроса с тези тавани. И изобщо, аз сега си мисля, че много зрители, които ме гледат, ще станат хора, които работят с опънати тавани, за които такава консултация, която давам аз, никой не дава. Много детално. Различни видове на платна, различни видове на профилни системи. Това е, ако ти да станеш изобщо да го разбираш по детайли, няма да бъде такова, че има само един опънат таван и това е. Не, много различни видове. Просто, че хората, които не ще да се занимават, не ще да разбират какво те им се харесва, какво им трябва класична система крепления, просто бял опънат таван, няма проблем, правим. А пък хора има, които вече искат да е нещо модерно, измислено и така нататък. И за тях аз правя и такива консултации. Затова държим връзка. По линка в описанието на профила, опънати тавани.